аз съм Ели и днес ще готвим филийки по-бабешки. Здравейте, аз съм Гери, най-добрата приятелка на Ели и ще правим бабини филийки, същите, но във втория епизод. Така, купичка, 2 яйца, маргарин, какъвто и да е, една вилица, една лъжица, Колкото ви трябва филийки и сиренце. Така, започваме, като чупим яйцето в купичката. Гери, чупи яйцата. Така. Тихо. Готова сместа. И сега, Гери, трябва да разбъркаш. Аз ще ги разбъркам направо, докато яйцата станат. Докато се получи, само жълтък. Така. Сместа от яйцата е готова. И сега трябва да вземем сиренцето и да го натрушим и пак вътре да го сложим. Да. Трябва ти още. Още малко. Едно резаче. Натрушико. Още малко. Още един резен. Един още. Гери, така, трябва да... Или не си разбила. Аз ще казах ти да разбиш. Дай. Още малко си разбила. Сместа е готова. Ето я. Ето я. Станала е идеална. Сиренето се е натрушило. И е супер. Да. Добре. Следващата стъпка от да си направим бабини филийки е да намажем филийките с маргарин или масло. Ние разполагаме с маргарин с масло. Маргарин с масло. Да. Какво ли няма да измислят тези хора? Боже. Така. Ти бъркай още сместа. Ами тя си е готова. Да, добре. Това пликче. Добре. Едната филийка е готова и остави. Тези, които пишат, че е много тъпо, просто да си запазят коментарите. За предишното видео днес към 9:30-10 часа получих коментар. Много е тъпо. Все пак, ние сме деца на по 11 години. 12 вече. И измисляме нови неща, които искаме да се видят от много хора. Така. Ето и двете филийки са готови и се внимава да не се олеят. Не, те се олеят вече. И се оставя сместа. Ако ви трябват още филийки, вземете направо. А ако искате да направите за повече души, просто сложете повече яйца и повече сирене. Той има много начини за филии. Има с сандвичи, да, отгоре да сложиш салам с кашкавал. Да, или сиреница с кашкавал. Това са много бабини рецепти. Не
само. Има и модерни такива пак. Да, Селски. селски рецепти. Аз ги наричам селски филийки. Или, Да. аз тук ще намажа филийката, аз само с лицето. А ти да загрееш фурната. Фурна загрята на 250 градуса. Така. Така. Взимаме решетката. Я поставяме на фурната. Да. Така, дай ми готовите. Не, още не са готови. Трябва да се загрее фурната. За фурната. Да. Ели, аз не знам това нещо как работи, ама само знам, че ето тук се включва, нали? Момент. На 275 градуса. На 250 градуса се включва на двойно. Служи решетката. Тя също трябва да се затопи. Така, ама после пак трябва да я вадим. Няма да я вадим. Така. С нетърпение ще очакваме филийките, които почти са готови. Само ще те помоля да намажеш още една филийка. Добре? Така. Няма проблем. Така. Филийките са готови. И сега мога да ви покажа какъв е резултатът от петени филийки. До следващия епизод! Чао!